Да предположим, че имате за цел да изградите или поддържате добра визия. Може би имате да се отървете от няколко излишни килограма и за да го направите сте чували, че законите на диетата не позволяват да се храним навън и да ни е вкусно. Не трябва да забравяме обаче, че социалният живот е част от едно здравословно ежедневие и не бива да се пренебрегва, просто защото сте на диета. Диетата не трябва да ни пречи един, два или дори малко повече пъти в месеца да излезем с приятели или с половинката на ресторант или друго заведение за храна, където да си прекараме добре. И макар да отидеш на заведение по време на диета да не е нещо лошо и да не е табу, то трябва да внимаваме, ако искаме да не се върнем няколко крачки назад и да неутрализираме усилията, които сме влагали през последните няколко дни. Основната цел на ресторантите и другите заведения за хранене е да ни накарат да ядем възможно най-много. Затова допринася и самата атмосфера и обслужване на заведението, но най-голям принос имат вкуса и уханието на храната. Един от проблемите при храненето в заведение е, че човек съвсем неусетно успява да погълне в пъти повече калории, отколкото ако вечеря вкъщи и сам си приготви храната. Редица фактори допринасят за това и има най-различни места, в които се крият излишни калории. Целта, към която следва да се стремим, е да имаме такъв подход и самоконтрол, че хем да си прекараме добре, хем да си спестим няколко стотин или дори няколко хиляди излишни калории. Както може би вече знаете, по време на диета за отслабване сетивата ни за вкус и мирис са силно увеличени, както и нивата на глад. Затова първата стъпка започва още преди да тръгнем за заведението – вкъщи. Не правете грешката да не ядете нищо, защото ще ходите на ресторант и там ще ядете. Напротив, хапнете вкъщи именно защото ще ходите на ресторант. Не е необходимо да се натъпчете, но изберете нещо нискокалорично и сравнително обемно. Комбинацията от плод и зеленчук, например, е чудесен избор. Една голяма ябълка и морков ще притъпят глада за известно време. Не се смятайте за супергерои и не си мислете, че може да минете без това. В момента, в който влезнете в ресторанта и усетите миризмата на вкусна храна и видите вкусотиите по масите, всичките ви защити просто ще рухнат. Когато се настаните в заведението, задължително стартирайте с салата. По възможност простичка, нискокалорична и обемна. Например, изберете зеле с моркови, шопска или гръцка. В сравнение с салати като овчарската, например, в тях ще има по-малко калории. Внимавайте за допълнителни сосове и дресинги, с които потенциално могат да ви я сервират. Тъй като те могат да превърнат и най-нискокалоричната салата в калорийна бомба, поръчайте салата без тях или да ви ги сервират отделно, за да ги добавяте по собствена преценка. И в тази връзка внимавайте, когато вкусявате салатата си. Ще е чудесно, ако се научите да използвате възможно най-малко или дори никакви калорични вкусители, като олиото, например. Избягвайте разядките, като името разядка подсказва и причината да го направите. Особено в комбинация с безплатните хлебчета, които на по-изисканите места ще ви предложат, може да се стигне до катастрофа още преди да сте стигнали до основното. Заедно с салатата обикновено се поръчват и напитките, с и без алкохол. Ако не пиете алкохол е най-добре, но ако пиете, спрете се на по-леките алкохоли, като бира или вино, например. Алкохолът си алкохол и всеки 1 грам съдържа приблизително 7 калории, но докато 50-100 мл твърд алкохол може да изпиете на 1-2 глътки и ще се наложи да презареждате още след втората на здравица, то 250 мл вино или 500 мл бира се пият далеч по-бавно и при достатъчно добър контрол ще се разминете с далеч по-малко калории, а и главоболен следващия ден. Ако ще поръчвате нещо за разредител, всичко, което не съдържа калории или пък те са в минимални количества, е напълно окей. Чистата вода е идеалният вариант, но и напитки като Coca-Cola Zero, например, в които не се съдържат калории, също. Когато се стигне до избор на основно, трябва да помните и знаете, че за да се постигнат пристрастяващите вкус и ухание, в повечето случаи те се приготвят с повече допълнителна мазнина. Тя може да е всякаква от слънчогледово олио, зехтин, масло или сметана, но каквато и да е, калорийната й стойност е все така 9 калории на всеки грам от нея. По този начин, на пръв поглед, нормални, популярни ястия крият в себе си далеч повече енергия, отколкото ако си ги приготвите сами вкъщи. И едно уж леко похапване на дребно и незасищащо ястие лесно може да ви накара да направите една или повече крачки назад в процеса си на отслабване. При възможност, избягвайте пържените или панираните храни, именно заради допълнителната мазнина в тях. Спрете се на нещо задушено, на пара или пък печено на фурна или скара. На второ място, точно както допълнителната мазнина, в повечето ястия солта и другите подправки не се пестят.
Макар солта сама по себе си да не може да ви накара да качите излишни мазнини, тъй като не съдържа калории, жаждата, до която ще доведе, може лесно да ви подведе или да пиете повече алкохол или други калорични напитки, а също така и да ядете повече, тъй като много хора бъркат чувството за жажда с глад за храна. Излишната сол съвсем лесно може да доведе до водна задръжка и на другия ден кантарът да отчете 1, 2 или дори повече килограма нагоре, особено ако добавим излишната храна в червата, ако сте си похапнали повече. В случая е важно да не изпадате в паника и да помните, че това излишно тегло не е от телесни мазнини. И дори не е лоша практика след такива похапвания навън, на другия ден въобще да не се качвате на кантар. Така или иначе резултатът просто няма да отразява реалността. Друга добра практика, когато се храним навън, е да избираме простички ястия или да комбинираме индивидуални храни. Това до известна степен ще ограничи замахът на готвача и ще избегнете доста допълнителни калории, идващи от допълнителното мазнина или други калорични съставки. Например, ако ви се яде месо с картофи, поръчайте си паржола и задушени картофи като две отделни ястия, вместо гювеч, в който ще има още куп други съставки. И нещо много важно, което да се научите да практикувате и в къщи, но особено в заведения, е да се храните бавно и да слушате сигналите за глад и ситост на тялото си. Да вчете всяка хапка по поне 10 и дори 15 и повече пъти преди да я преглътнете. Това ще забави скоростта на хранене значително и ще позволи да усетите по-ясно кога се нахранвате и е време да спрете. В тази връзка не се чувствайте длъжни да изядете абсолютно всичко, което сте си поръчали, просто защото сте платили за него или пък заради твърдението, че е грехота да се оставя и хвърля храна. Ако се притеснявате, че храната ще се хвърли, предложете на някой от компанията, който няма проблем с излишното тегло. Дори и никой да няма иска или пък просто да не е уместно да я предлагате на друг, не забравяйте, че тези остатъци има вероятност да отидат в стомаха на някое бездумно куче от съседната уличка, а не директно в кофата. Но дори да не е така и да отидат в кофата, да се натъпчем, само защото така повелява традицията, също не е особено разумно. Макар храненето навън да е едната възможна причина, която ви подхлъзва и ви пречи да отслабнете, има редица други. Може да научите за тях в това наше видео. Не забравяйте се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиаст или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.